Към момента вече 66 държавите, които са дали позволение за организацията на изборите зад граница. Министерството на външните работи работи и до момента и ще продължи да работи за това максимален брой наши сънародници в други държави да имат достъп до изборния процес. Със сигурност времето, в което президентството насрочи изборите, не ни помага. Католическия Великден, както не веднъж сме казвали, има държави, които в момента са в много тежък локдаун. Локдаун, който буквално не позволява излизането от вкъщи. Именно и в тази посока ние действаме, за да може изборите, вота да бъде основателна причина, поради която хората да могат безпрепятствено да стигнат до изборните секции. Изборният процес се организира по най-добрия възможен начин. Бюлетините да бъдат разпратени, администрацията в секциите да бъде осигурена и изобщо всичко, което зависи от страна на държавата, да се постигне.